Мислите ли, че липсата на интерес на децата към книгите днес е същата, каквато във вашето поколение? Нека да видим. Мисля, че е по-малък. Те са повече на телефоните. Понеже работя с деца, пък съм забелязала, че тези, с които работя аз, много често пък четат книги. И това много ме радва. Да, определено. Била съм преподавател в Софийския университет. Имам отношение към децата и към по-малките, т.е. лични, които са внуци. Но действително е по-малък интереса, да. Ами аз мисля същото, защото обичам да чета много. Супер. И както мисля, че и родителите много не четат, за да не четат и децата. Вие какво сте правили във вашето поколение да се забавлявате? Ами аз обичам да чета книги и съм чела книги. В момента от преумората не мога да чета, защото заспивам, но обичам да чета книги. Играхме много на ластик, скачахме на въже. Времената бяха коренно различни. Нека се поставим времената. Ние си играехме навънка, но в момента те не могат да играят навънка. Игри, които ние сме играли като малки елементарни, като криеница. Когато им дам някой път за разнообразие игри, те не ги знаят. Ние сме от Jumble Joy, създатели на детски книжки, Да. които развиват финната моторика и концентрацията при децата, така че това е страхотен подарък, който може да направите на Да. ваш позната с детенце и весели празници ви Благодаря и пожелавам. на вас.